Намерих още един жалкар. Дюет. Това да не ми да референс към Star Wars, брато, да не си на 12. Искам Stone Cold да ме шиби от двете страни. Абе, какъв е този загубеняк, бе, брато? Виж го, бе! 15 000 часа на позмофобия. Брато, намери си шибан живот. Приятели са. Това обяснява много. Явно е гей, колкото виждам. Защо би си го причинил? Защо би прекарал 589 часа в Unturned и 491 в CS? Всъщност, ревюстата са доста нормални, няма да лъжа. Най-добрата е кузеняга, само 5 минути издържах. Издържах какво преди да свършиш ли какво? Stone Cold е най-лошия кичист. Бърне, това дори няма нищо общо с играта. Кутста. Това те прави да си шибан загубеняк. Стабилно мнение. Пък ако за 0. Това Ghost Orb ли или спермата ми по екрана? Правя очи в главата на масата, искам да ми хване главата под масата. Даже има и правописна грешка. Това е един от най-бавно разстрелищите профили, които някога съм виждал.